В това видео ще ви покажа как да скриете файл или папка в снимка. Ще ви покажа един по-лесен начин, който може да го направите директно чрез Windows 10 или 11 и един доста по-труден начин, който използва стенография и единствено с нея след това може да екстрактнете или да извадите файла от самото изображение. За първия и по-лесен метод, който ще ви покажа, съм си свалил файл, който се намира в Download. Свалил съм си изображение, което съм нарекал Hacking. Това, което ще направя е, че ще натисна с десен бутон, ще избера New и ще създам нов текстови файл, който ще го кръстя Secret и ще запазя екстенжена .txt, след което ще отворя нашия файл Secret и ще добавя информация в него. След като съм си добавил информацията, която искам, ще отида в файл, ще натисна Save или ще използвам клавишна комбинация с Ctrl-S и ще изляза от нашия файл, тъй като информацията вече е запазена. След като сме готови с добавянето на информацията в нашия файл, това, което трябва да направим е да го архивираме. Ще натисна с десен бутон и ще използвам 7-zip, за да го архивирам. Ще избера, че бих искал да го архивирам като zip файл и моят zip файл ще бъде готов, като в него ще се намира и този текстови файл. 7-zip може да го намерите от тяхната официална страница, като втория линк долу в описанието ще бъде за него. След като сме готови с архивирането на нашия текстови файл, това, което трябва да направим е да си отворим PowerShell или Command Prompt на Windows. Това, което аз ще направя, ще натисна Windows бутон, ще напиша терминал и както може да видите, отворих моя Command Prompt. Първото нещо, което трябва да направя е да отида в директорията, която се намират моите файлове. Както може да видите, моите файлове се намират в директория Download. Затова, което ще направя е, че ще смена моята директория и ще отида в директория Download. Това става с командата cd change directory и директорията, където се намират вашите файлове. След което ще въведа dir. Dir е съкратено от Directory. След като натисна Enter, както може да видите, това, което ми показва, са файловете, които се намират в моята папка. Hacking.jpg, моето изображение и secret.zip, нашия архивиран текстови файл. Това, което трябва да въведа е copy/b, името на нашето изображение в случая, което е hacking.jpg, плюс нашия архивиран текстови файл, който е secret.zip, след което трябва да напиша новото име на нашия файл. Ще го нарека Super Secret. След като натисна Enter, това, което може да видите е, че ни казва, че ако отидем в същата директория, където добавихме нашето изображение и нашия архив, можем да видим, че вече имаме ново добавено изображение, което е абсолютно идентично като изображението, което бях свалил и бях нарекал Hacking. Единственото по-различно нещо, което можем да видим на пръв поглед е, че е с различно име и се казва Super Secret. Ако отворим самото изображение, то можем да видим, че изглежда като най-нормално изображение. Ако отидем обаче и се опитаме да разархивираме този файл с 7-zip, това, което можем да видим е, че вътре имаме текстови файл. Ако отворим този текстови файл, можем да видим, че информацията, която сме написали, е там. Ако видеото до тук ви е харесало, оставете по един палец нагоре, абонирайте се за канала с камбанка и нека преминем към по-сложния метод, в който ще използваме StackHide. StackHide е програма, която използва стенография и за разлика от предишния метод, където можете директно с Windows да разархивирате файла с 7-zip, което е програма за архивиране на файлове, тук трябва да използвате абсолютно същия инструмент, с който сте вмъкнали файла в изображението. След като отворите официалната страница на StackHide, може да го отворите като отворите първия линк долу в описанието, отидете на секция Download, там ще видите, че имате две опции, да го инсталирате на Windows или на Linux. Ако използвате Linux, може директно от терминала да напишете sudo apt install StackHide и то ще бъде инсталирано на вашето дистро. Ако използвате Windows, както аз в момента, това, което трябва да направите е да изберете Windows Package, ще започне стартирането и изтеглянето на вашия файл. След като сме свалили StackHide, това, което трябва да направим е да го разархивираме. Може да използваме абсолютно същия софтуер, който преди това използвахме за архивиране.
7zip. След като отидем на 7zip, можем да кажем на този файл, че бихме искали да го разархивираме. След като нашата програма е разархивирана, това, което ще направя е, че ще си трия този архив, за да ми пречи. Следващата важна стъпка, която трябва да направите, е да преместите вашата папка на StackHide в C драйва, защото в момента, ако я отворите, ще видите, че имате .exe файл. Но ако опитате да го стартирате от тук, нищо няма да се случи. Затова, което ще направя, е, че ще се върна една стъпка назад. Ще натисна с десен бутон върху моята папка, ще й кажа, че бих искал да я кътна, за да я премахна от тук и да я преместя на друго място. Ще отида в моя C драйв и ще поставя моята StackHide папка. След като съм поставил моята папка с файловете в нея, това, което ще направя, е, че ще натисна с десен бутон върху нея и ще избера Copy Path. Copy Path ще ми трябва, за да мога да добавя тази папка в Environment Variable. След като съм копирал пада, това, което ще направя, е, че ще натисна Windows бутона на моята клавиатура, ще започна да пиша Environment и както може да видите, второто нещо, което ми излиза е Edit the System Environment Variables. След като го отворя, ще избера последната опция, която е Environment Variables, ще отида във втората секция и ще си намеря Path. След като намеря Path, ще кликна два пъти върху него, за да мога да го отворя. И това, което ще направя, е, че ще си създам нов environment variable, като избера new и добавя пада, където се намира StackHide. Може да използвате десен бутон и да натиснете Paste или може да натиснете клавишна комбинация с Ctrl-V. Това, което ще направя, е, че ще махна кавичките, тъй като те не са необходими. След като съм готов, мога да натисна OK, много натисна OK и сега, ако си отворим нашия терминал, това, което можем да видим, е, че вече можем да екзекутираме командата StackHide. Нека да го изтестваме, като напишем StackHide и натиснем Enter. Както може да видите, StackHide вече може да бъде използван от нашия компютър. Версията, която използва е 0.5.1. Това, което ще направим, е, че ще използваме същите файлове от предишния пример. Само, че този път не ни е необходим архив, а може директно да използваме нашия текстови файл и нашето изображение. За тази цел, първото нещо, което ще направим, е, че ще отидем в нашата директория Download. Командите, които ще използваме за прикачане на файла в изображението, ще бъдат EF, CF и P. EF е съкратено от Emp файл. Избираме файл, който да прикачим. CF е избираме color файл и P е съкратено от passphrase. Това ще бъде нашата парола. Първото нещо, което трябва да напиша е StackHide. След което трябва да кажа, че бих искал да прикача файл. Т.е. ще добавя emp, след което трябва да добавим параметър. Първият параметър, който ще използваме е EF. EF е параметър, който избира файла, който ще бъде прикачен към нашето изображение. След като сме написали нашия параметър, трябва да въведем пада на нашия файл. За да не се налага да изписвам пада на целия файл, това, което ще направя, че ще отида в директорията, където се намират нашите файлове, ще си избера моят текстови файл, ще натисна с десен бутон и ще му натисна Copy Path. Това ще ми копира пада, където се намира моя файл. Ще отида в моя терминал и ще натисна Ctrl-V, което ще го постави. След което ще поставя втори параметър, който е CF. CF всъщност ще ни изиска изображението, което бихме искали да използваме. Ще се върнем при нашите файлове, ще изберем нашето изображение, ще натиснем с десен бутон, ще му копираме пада на нашето изображение и отново с Ctrl-V ще го поставим в нашия терминал. След което ще използваме параметър, който е -p. Това е нашата парола. Аз ще използвам проста парола, която ще бъде password 123. Разбира се, вие трябва да използвате много по-защитена парола с цифри, малки букви, главни букви, символи и ще бъде най-малко 8 знака и нагоре. След като сме готови с нашата команда, може да натиснем Enter. Както можем да видим, нашата команда е приключена успешно. Ако се върнем в директорията, където се намира нашия файл, на пръв поглед не изглежда нищо променено. Отваряме си нашия файл и изглежда просто като едно най-обикновено изображение. Да, обаче ако в момента изпратим това изображение на някой друг, то в него има прикачен текстови файл. Как обаче да го екстрактнем или да го извадим от изображението, ако го получим от другата страна? Това, което трябва да използваме отново, ще бъде StackHide. Ще напишем StackHide, след което ще използваме Extract. Ще използваме параметър CF и ще кажем от какво изображение бихме искали да екстрактнем нашия файл. Нека отидем в директорията, където се намира нашия файл, да натиснем с десен бутон върху нашето изображение, да копираме пада
и да го поставим отново в нашия терминал. След което трябва да въведем паролата, която е използвана за прикачването на този текстови файл. Затова ще добавим -p параметър, което е passphrase и ще напишем нашата парола, която беше password 123. След което трябва да добавим параметър, който е -xf. С параметъра -xf всъщност избираме име на нашия файл. Трябва да кажем в коя директория и с какво име бихме искали да бъде екстрактнат нашия файл. Аз ще използвам абсолютно същата директория, където се намира и моя файл. Единственото нещо, което ще променя е неговото име. Аз ще го нарека newfile.txt. След като съм готов с моята команда, ще натисна Enter. Направил съм грешка, която се намира след екстракт. Параметъра не трябва да е CF, а трябва да е SF, както може да видите по-горе. След като съм коригирал нашата команда, това, което ще направя е, че ще натисна Enter и както може да видите, имам екстрактнат нов файл в моята директория Download. Ето го и новия текстови файл. Ако го отворя, както може да видите, той е абсолютно същия като Secret и съдържа абсолютно същата информация. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала с камбанка, оставете по един палец нагоре и напишете долу в коментарите дали видеото ви е харесало.